И здравейте хора, днес ще играме Roblox. Така, ще играме 99 нощи в гората. След 6 часа ще има апдейт. Та игра много избухна напоследък, тъй че ще играем и ние. Младни съм, защото за пръв път ще играя. О, не! Те се телепортираха. Влизам тука. Ще игра... Не, няма ясно. Е тука. Така. Айде. Влизаме сам да я пробвам. Ето. Survive 99 нощи. Трябва да оцелем 99 нощи и да спасим децата. Имам брадва и сак. Стар сак имам. С кое се удра? Спринг, свинг. С свинг. Така. Трябва само тези дървета на огъня. Да направя някакви левели огън. Гледал съм малко за тази игра, но не знам напълно. Тъй, че започваме. Така. Така. Вземаме това. Не мога повече. Просто го взеха така. Как да го... Айде имаме левок 2. Някакви дърва и така за огън. Лагернич ще ставаме. Мисля вече е да отиваме за нещо друго. С дърва пак за тази машина. Така, да крафтнем някакви нещо. Колко знам, може да се крафта от някакви работи. Има левели на крафтване. Така. В момента спаме това за утране, просто много бавно сцепят тези дърва. Чакай. Така ще го взема, това е някаква стратегия, не знам. $98, не. Ако искате втори епизод на тази игра, се абонирайте за канала и ударете лайка. И ако евентуално направим 5 лайка, ще направя втори епизод. Ако не ги удариме, няма да има втори епизод. Не. Толкова ми траца не пасеща. Айде. Да, от третия вече ще събирам дърва за крафтинг тейбъла. Като в Майнкрафт. Та игра е някаква копия на Майнкрафт, ама по-яко качели. Не знам, на мен Майнкрафт не ми е интересна. Затова игра тази игра. Има елен, дето ви гони. И трябва да убия това, защото на втория ден има някакъв. Аре бе! Аре бе! Месо. Биече кръв. Ама нищо не виждам. При огъня се връщам. 3 дърва за мап, мисля, че. Така, мап. Аре бе! Ето. Вече си имаме мап. Така.
Утре отиваме да събираме за трейдера неща. И мисля след това 2 дена за днеска. Друг път ще направим 4. О, чувате ли ги тези звуци? Преди е имало някакви извънземни тук. Ама сега няма, не знам що. Айде, дене. Тук доколко знам има такова честове, които има някакви айтеми в тях. Ето го. Фенер. Тек. Какво са? Тук какво има? О! И тук има. Тръгваме си. Окей, тръгваме си. Има коинс. Отиваме на лагерния огън. Не! Аре! Взимаме го. Ще го слагаме в огъня, че ставам 20. Айде, 40. Стор, нямам бъни фуд, бе, мой. Нямаме бъни фуд, бе, мой. Нямам. Да, нямам. Виж, празна ми е турбата. Виждаш ли? Празна е. Така, мисля това да бъде за днес. Чакай да се препарим в нашия огън. Трябва да спасяваме някакви деца. Ако искате да спасти във втори епизод първото дете, ударете лайка на този клип и 5 лайка ще има втори епизод. Тъй, че ударете лайкът и се абонирайте задължително с камбанката, за да получите известие за, ако въобще има такова клипче, да получите известие кога го кача. Това мисля да е за днеска. Чао!